Така следващия епизод. Така, нека го пребия той, докато това голямото чудовище не ме гони. Така. Кой вдигна ниво сега? Кой ще бия? Така. Къде са ми скиловете? Така. Сега кой ще пребия? Кой ще пребия? Да! Елате ми, помогнете, ве! Тия също тука. Така и така. Не тия, бе! Срещу тъпата химера, дет ме бие! Това химера ли на мен търсува? Какво е? Бийте го това! Нещо гадно, отвратително! Така! Това беше лесно. Често казано беше сравнително лесно. Колко дневни сваля, бе! Я само да го изпробваме така. Имам чувството обаче, че е много бавно. Сега ще видя това. Колко демидж? 44. Омага. Ма сигурно ги пребива като ненормално това. Много си харесвам ръкавичките, ама нищо ще го видим това. Какво ще ми дадеш? Ключа за града. Шегувам се. Само дъст. Само дъст ли? Дъст. Айде. Ето, ти искам зет, ама нещо. Къде си, бе, дъст? Ти ли си дъст, бе? Мисля, че си гъзъст. Макарай. Аз се бях преименувала малко. Идвай тука. Гъст. Гледай. О, боже мой. Проста гарга. Тъпа. Ето къде трябва да скоча. Тук даже има нещо. Да ме хелне. Да, брат ми се прибра. Охо, сега ще си го изпробвам върху тебе. Докато го удара, то ми свали половината кръв в това. Не. Предпочитам си ръкавичките. Много по-бързи са. Сега гледайте. Шуп. Така, отвори си устата, после ми захапи ключа. Добре. Тук ще сложим тази топка. Обаче първо ще се взема с съндъчето. Да видим как да стигна до там, до този съндък. Зоркия поглед. Ето го. Ето така, гледайте сега. Не. Как? Не. Нищо, сега ще видя. Спокойно, само да преместим тази топка. Каменна. И да влизай вътре, бе. Та-да-дам. Аз се сетих, че така. Съндъче. Какво ще ми дадеш? Да видим кое е по-добро. Не тук. Да. Това ми е 33, 39, 34, 38. Значи едното е по-добро. Левел 3. Това ще си го взема. Би трябва да е по-добро.
Май. Май не съм сигурен. Май, юни. Не съм сигурен много. Кучето ми дишкат ненормално в момента. Понеже се кефи, че брат ми е у нас. Много си обичам дярвици. Фрас. И какво е това? Аха! Ще си ги вземем. Така. Това чакам от толкова много време. Айде още една. Так му ще напълна кръвта. Това ще е щупено. Абе! Да попитам аз. Защо сте ми го щупили? Това си има още едно добре. Ама пак ще ви питам аз защо. Това е някакъв голям съндък. Уау! Какви готини работи ми даде това. Sage Boots. Новите са по-хубави. Аз съм с тия така ли? Не. Как съм газар. Направо. Все по-мрак. Така. Така. Ами две камени, так му ще си взема малко души. Станете! Ама добре, защо пак мене биеш при положение, че има някакви зомбита тук? Но колкото повече ме биеш мене, толкова повече зомбитата ще бият. Ами така. И сега. Тук. Така. Сега ето тук. Ето тук някъде. Ето тук ще дойда. Че нещо ме води. Гаргата. Карван ли е гарга? Ами... никъде не ме доведе, моето момче. Не ми покажи на къде трябва да хода. Айде, нали зет? Леко си. Ако трябва да натисна за Бога. Ами... я да дойда малко насама. Се задвижи ли малко? Добре, да, нямам ключ. Добре, включено си. Къде? Аха. Ето тука. Не, аз тук дойдох. Принцип. Това там. Ох. Сега докато се сета хора как да го... най-вероятно така ще приключи епизода. Да, защото е на 90-та минута и няколко секунди, така че... да. Ето тук ще застана и ще спра епизода. Така. Седно ще ми изяде главата. Да, хора, надявам се да ви е харесала играта и до скоро!